И започваме с загрявката. Хайде, стъпчете ляво-дясно. Хайде, ramена назад. Напред. Ръце нагоре. Напред. Събираме отпред. Хайде, крака широко, ръце нагоре. Напред. Дайте. Надолу. Прав гръб, другата ръка отива нагоре. Правне нагоре. Дайте. Хайде, пети назад. Имам изненада за всички от днес, по-скоро от утре, но включвам и днес. Започваме мартенското предизвикателство за кръгло дупе и във всяка тренировка ще наблягаме здраво на дупето. Разбира се, ще тренираме всички други зони, но дупето ще е под прицел март месец. И всеки ден ще имате различни предизвикателства, които да включвате и да се правите за кратко през деня, примерно след разходка, след някакво раздвижване. Ако си правите тренировка сами, също да си ги включите, ще бъдат кратички. Хайде, коляно нагоре. Дишайте. Хайде, стъпка в напред. Само докосваме пръсти. Още малко остана. Давайте. Хайде встрани. Дишете и ръцете, не ги забравяйте. Хайде назад. Супер. Скачваме на въже. Дайте.
Сгряхме, маршируваме. Показвам първото упражнение. Започваме с стандартен флекс. Дупе назад, изправяме горе, единия крак встрани. Долу, горе, другия крак встрани. Хайде, давайте. Горе. Лек, горе крак. Показваме встрани. Дупето отива назад, колената са над глезените, не отиват напред. Дупе назад, прав гръб, изправяме горе, крак страни. Давайте. Супер. Крак страни, прав гръб. Стягайте корема, да няма чупка в кръста, когато сте долу, да няма тази чупка. Хубаво вкарана опашка, прав гръб, почивка. Работим 45 секунди, 20 почивка. Следващото упражнение е с тежест. Може една, може две, по-тежечко, но скоро не сте тренирали, може и без. Единият крак е отпред, другия отзад на стъпка. Навеждаме напред, румън ще тяга. Горе, давам по-наблизо. Навеждаме напред, предния крак работи, задно бедро, коляното е леко свито, прав гръб, горе. Само преден крак работи, другия отзад, зад петата реално на предния крак и е само на пръст. Прав гръб, бутаме дупе назад и справяме горе. Бутаме дупе назад и справяме горе. 10 секунди. Добре, давай. Същото на другия крак. Пак показвам. Опорен крак ни е този, който е отпред, на цяло ходило. Другия крак е отзад. Ето. Коляното е леко свито на опорния крак. Другия на пръсти. Навеждаме напред и справяме горе. Навеждаме напред и справяме горе. Не клякаме, а навеждаме напред. Дупим се, момичета. Така, давайте. Добре, бутайте дупето назад. Оля, ако може да си оправиш телефон ли е, лаптоп ли е, не те виждам изобщо. В смисъл да го свалиш малко надолу. Добре. Я да видим. Добре, по-добре. Не клякай, бутай дупето назад. Така. Но да нямаш тази чупка в кръста. Точно така, супер. Следващото упражнение, може да се хванете някъде на стена. Пак имаме опорен ни е предния крак, другия отзад, имаме разстояние една педя между колената. С задния крак работим този път. Хубаво, контрашпиц, пета, дърпаме нагоре и стягаме задното бедро. Пускаме долу. Дърпаме пета нагоре, стягаме задно бедро, пускаме долу. Без тежест, без нищо, никакво напрежение в кръста. Пета към дупе. Опорен крак, не заключвайте коляно. Леко свито е. Стягайте задно бедро. Стягайте задно бедро. Да има разстояние между двете колена. Задния крак да не е отпред, така нищо няма да усещате. Хубаво назад крака. Пета към дупе, стягайте. Да няма чупка в кръста, стегнат корем. Само ми дайте знак дали усетите нещо. Добре. Хубаво. Същото на другия крак. Ето и от тук. Крака е отзад. Контрашпиц. Пета към дупе. Обърнете внимание. Дупето не стърчи назад. Нямаме чупка в кръста. Карана опашка. Стегнат корем. Пета към дупе. Дърпайте силно. Стягайте задното бедро. Стягайте. Отстрани изглежда, че нищо не правим, но всъщност не е така. Добре. Стегнат корем.
Браво. Колената да имат разстояние една педя, да не са едно до друго разстояние. 10 секунди. Тягайте пета към дупето. Добре. И сега си слагаме ластика, който има. За ластик около глезените. От тук крак страни, връщаме, крак страни, връщаме. Горната част на дупето работи. Ако нямате ластик, без ластик, същото. Стегнато дупе, стегнат корем. Не вдигате прекалено високо. Ако всичко ви е стегнато, ще усещате и със съвсем леко повдигане как работи дупето. Стегнат корем, сложете си, ако искате ръцете на дупето да усетите къде работи, в горната част. Супер, давайте. Страни. Добре. Почивка. И следващото тичаме на място, защото ще повтаряме. Малко да разтръскаме мускулите и повтаряме същите упражнения. Хайде. Ако имате място в стаята, може да тичате. Може напред-назад. Ако нямате, си тичате на място, не е проблем. Тичайте. Супер. 15 секунди. Може да марширувате на място. Пийте глътка вода. Хайде, клекове. Клек. Горе. Клек. Горе. Клек и редувате краката. Долу стегнат корем. Стягате корема, да го няма това изпъчване на дупето назад. Т.е. като слягате долу, дупето да не търчи назад, да няма тази гънка тук. Карвате опашката, това нещо да се случи и прав неутрален гръб. Изправяте горе. Хайде с тежест, румънска тяга. Единия крак отпред, другия зад петата, на пръсти, той не работи. Той е за баланс. Навеждаме напред, бутаме дупе назад и изправяме горе. Бутаме дупе назад и изправяме горе. Работи дупе, задно бедро. Прав гръб. Добре. Оля, другият крак отзаде ли е? Добре. Продължавай. Петя, прав гръб надолу. Не е нужно да слизаш много надолу. Задният ти крак не работи. Мисля, че имаш тежест на него. Той е на пръсти. До там и изправяш. Обаче ти пускаш гърба долу. Виж, ето това нещо отгоре да не се случва. Хубаво рамена назад, стегнат корем, до тук и надолу пускаш от бедрата, от дупето. Тоест, идеята ти е да разтегнеш дупето, да усетиш как то се разтяга и изправяш горе. Това на другия крак ли беше? Добре. На стената, пета към дупе, тягаме хубаво.
Стягаме горе. Обърках ли? Добре, давайте, накрая ще разберем. Добре. Назад трябва да усещате дупето как се разтяга. Разтягане в дупето в задното бедро. Добре. Окей, сега който си довърши румънската тяга, прави пета назад. Петя, ако искаш си направи и другата румънска тяга и после си направи петата назад. Добре, петичка назад. Стягайте задното бедро. Представете си, че имате увит ластик около глезена и дърпате този ластик отдолу. Стягайте задното бедро. Оля, не вдигай от коляното, а вдигай пета към дупе. Пета към дупе. Пета. Пускаш долу пръсти и от тук коляното ти стои на място, настопори го, хвани си го и пета се качва нагоре. И стягаш. Пета нагоре. Точно така. Добре, супер. Добре. Който има ластик около глезените и единия горе, другия горе. Ако нямате без ластик, хубаво стегнато дупе, стегнат корем, единия крак горе, връщаме, другия крак горе, връщаме. Правете. Стегнат корем. Давайте. Страни. Десет секунди. Страни повдигаме страни, не назад. Страни. Добре. И последното. Този кръг свърши по-бързо. Тичаме на място или в стаята. И продължаваме с втория кръг. Айде. Може на място. Петнайсет секунди. Следващото ни упражнение са лицеви опори. Много ще ви мъча с тях. Почивка имате за кратичко. Аз обяснявам. Ръцете са под рамената. Страни. Не са нагоре, не са надолу. Страни са на нивото на рамото. От тук ръце отиват и назад, и страни. И отзади, като ви погледна, да сте на покривче. Колена долу. Може съвсем леко да маркирате упражнението и да изправяте горе. Маркирате, изправяте горе. Не е нужно да слизате додолу, ако не можете. Маркирате, събирате лопатки отзад, изправяте горе. Който може, слиза додолу. Първото, което трябва да слезе долу, са гърдите. Работим, продължавайте. Стегнат корем, да не слиза корема надолу. Не пускайте кръста долу. По-лесен вариант е от полза масичка, от тук. По-труден вариант е изпънато тяло пак на колена.
И най-труден вариант вече от планк. Окей. Следващото. Мост. Сядаме долу, лягаме всъщност. Колената са събрани, ходилата са събрани. Залепяме долу пети. От тук вкарваме опашка. Вдигаме дупе горе и пружинираме. Пружинираме. Само горе. Бутайте дупето горе, стягайте го горе. Събрани колена, събрани ходила. Пружинираме горе. Давайте. Пружинирай горе. Супер. Залепете колената, залепете ходилата. Ще усетите и вътрешното бедро. 10 секунди. Добре. Следващото упражнение от планк. Изпънати крака назад, пици назад. От тук пета към дупе. Редуваме. Отново обърнете внимание дупето да не е паднало долу, кръста да не е долу. По-добре дори да сте и тук горе и пета към дупе. Колкото дупето да пада долу. Ако ви е много трудно, колена долу на постелката и от тук изпъвате единия крак, пета към дупе, връщате. Изпъвате, пета към дупе, връщате. Обърнете внимание ханша да не се люлее ляво-дясно. Стегнат корем. Продължавайте. Пета към дупе. Добре. Сядаме долу. Руски отсуквания. Краката може да са на пети, може да са на цяло ходило. От тук леко пускаме торса назад с длани. Докосваме от едната страна, от другата страна. И на всяка страна издишаме. Въртете от долната част на корема. Въртим. Не само рамена, от долната част на корема. Браво! Добре. Супер. 15 секунди. 10. Минаваме към следващото. Отново лягаме долу, отново събрани колена и ходила. Залепяме ги. От тук вдигаме дупето горе и работим отново само горе, но отваряме колена, затваряме. Работим за страничната част на дупето. Отваряме, затваряме. Отваряме, затваряме. Само горе стоим. Отново може да усетите вътрешното бедро. Давайте. Хубаво затваряйте, залепяйте краката. Добре. Успете, дръжте дупето горе, стегнете го горе. Хубаво забийте пети на пода. Браво! Следващото. Всъщност обръщаме в планк. От планк идваме в планк мечка. Тоест една стъпчица напред, колената не опират долу, колената са горе. Редуваме. От планк, стъпка напред, колена не опират долу. Връщаме. Ако ви е много трудно, разбира се, може да си ги пуснете. Задържате в тази позиция и връщате отново назад. Ако ви е трудно да задържате в планк, единия крак отзад, връщате, другия крак отзад, връщате.
но пробвайте един-два пъти от по-трудния вариант. Ръцете са под рамената. Добре, браво, Петя. Браво, Неда. Оля, не те виждам, но и за те браво. Криеш ми се някъде. Добре, там си. И последното от този сет, после повтаряме още веднъж, обръщаме на обратна масичка, ramена хубаво назад и надолу, стегнат корем, вдигаме на един крак, пускаме долу. Вдигаме на другия крак, пускаме долу. Докато не пускаме долу обаче, ако ви е много трудно, разбира се, може да го пуснете, но идеята на упражнението е докато да е горе. Стигаме на един крак, хубаво пета долу, стягайте дупе нагоре. Никакво напрежение не трябва да имате в кръста. Дупето работи, стегнат корем. Главата да не остава в злъбната между рамената. Хубаво ramена назад-надолу. 10 секунди. Дигайте дупе нагоре. 5 секунди. Добре. Лице. Повтаряме. Лицеви опори. Хайде отново долу. Който иска също така може да пробва следното. Ръце под рамена и само събирате плешки и спъвате нагоре. Събирате плешки и спъвате нагоре. Това от поза масичка. Събирате плешки и спъвате горе. Който може, разбира се, прави лицеви опори. От колена. Длани на нивото на рамото. Страни. Супер! Браво, Петя! Браво, Неда! 10 секунди. Петя, стегни корема, докато да не стърчи нагоре, а вкарай опашката навътре. Добре, почивка. Мост. Тук събрани колена, събрани ходила и горе пружинираме. Пружинираме. Давайте. Пружинки горе. Пулсиране. Само горе. Натискайте здраво пети на земята. Давайте. Супер. Десет секунди. Следващото от планк. Пета към дупе. Не бързаме. Бавничко пета към дупе. Или колена долу. Изпъваме крак. Пета към дупе. Връщаме. Изпъваме. Пета към дупе. Връщаме. Стегнат корем. Ханша да не се люлее ляво.
планк към планк мечка, планк отпред, колена не докосват земята и връщаме отзад. Отпред, колена не докосват земята, стегнат корем и връщаме назад. Който иска от колена долу, единия крак назад, връщаме, другия крак назад, връщаме. Погледа е пред дланите. Браво! Супер сте. Дупето долу, Оля. Долу. Добре. Имаш си другарче, майко, от теб разбрах. 5 секунди. И последно. Единия крачик спънат. Вдигаме горе. Сменяме. Вдигаме горе. Сменяме. Дупе горе. Сменяме. Опорния крак се вдига. Хайде, готови. Горе. Връщаме. Горе. Връщаме. Дишайте. Тягайте хубаво дупе горе. Браво. Изпъвате крак и вдигате с опорен крак. 15. 10. 5 секунди последни. Супер сте. Разтягаме. Дишайте. Сядаме долу. Излезем върху коляно. Изгъваме другия крак. От тук приближаваме напред. Рамена хубаво надолу. Ако тук ви е трудно, може да легнете в същата поза и да си хванете този крак, който може да го спънем реално. Хубаво рамена отпуснати долу. Горния крак пръсти натискат към коляното, а с коляното натискайте навън. Разтягането е на този крак, който е отгоре към нас. В дупето, страничната част. Сменяме. Натискайте хубаво коляното навън, колкото можете. Ханша гледайте да е на едно ниво, да няма разминаване. Отпускаме. Колена към гърди. Люлеем ляво-дясно. Напред-назад, който е легнал. Сядаме. От тук крака в страни. Прав гръб напред, колкото ви е възможно, дори да сте горе. Окей, важно е да усещате разтягане в вътрешното бедро. С прав гръб. Дишайте спокойно. Пръсти да сочат нагоре на краката. Към десен крак. Прав гръб отново, колкото можете. Ако не може да се хванете коди от прав гръб, тогава изправете се. Не е нужно да го хващате. И отново пружинирате напред-назад с прав гръб.
Ако имате огледало или гардероб, прозорец, да се видите. Обръщаме на другата страна. Отново напред. Събираме краката бавно. Събираме вътрешната част на ходилата, залепяме ги, хващаме си пръстите и пружинираме с колена в страни. Отново прав гръб. Хващаме глезени, натискаме с лакти колената надолу. Отпускаме отново напред, разкръваме. Обръщаме на масичка. Единия крак отпред, другия отзад. Отзад забиваме пръсти, вдигаме коляно, пружинираме надолу-нагоре. Предния крак, коляното трябва да е над глезена. Преден крак, предно коляно над глезен, да не е напред, пред пръстите. Пружинираме напред-назад. Пускаме коляно долу, изпъваме преден крак, дупе назад. На цяло ходило е предния крак. Връщаме напред. Сменяме краката. Другия отпред. Изпъваме задното коляно. Пружинираме надолу-нагоре. Напред-назад. Пускаме коляно долу и спъваме преден крак. Не заключвайте коляното, съвсем леко е гънато. Отново напред и връщаме назад. Колената в страни, ходилата събрани, сядаме назад, ръце изпънати напред. В детска поза ramена хубаво назад, опашката вкарана, дърпаме с нея назад. Дишайте спокойно. Хайде напред, пускаме дупе долу, поглед напред, рамена хубаво назад. Пускаме долу. Ръце до гърди, отново вдигаме нагоре. Вдишваме. И вдишваме надолу. Поза масичка. Котка Камила мисля, че беше. Вдишваме нагоре, поглед нагоре, гърба пускаме надолу, рамена хубаво назад. Издишваме, поглед надолу, гърба нагоре, бутаме. Още два пъти вдишваме нагоре, гърба надолу. Издишваме, поглед надолу, гърба нагоре. Последно. Стягаме. Рамена назад. Дърпаме ръце назад. Отпускаме. Още веднъж дърпаме назад. Отпускаме. Ръце напред. Дърпаме напред. Отпускаме. Последно дърпаме пак напред. Отпускаме. Лява ръка надясно. Натискаме лактя. Рамо хубаво надолу. Смяна.
Отново другата ръка. Смяна. Отпускаме. Ръце встрани. Вдишваме слява нагоре. Издишваме встрани. Напред дърпаме, правим полукръстче. И връщаме долу. С другата ръка вдишваме нагоре. Издишваме встрани, правим полукръстче напред. Пускаме долу. Още веднъж вдишваме. Издишваме полукръстче. Последно вдишваме нагоре. Издишваме напред. Последно вдишване, издишване. Браво! Тази тренировка мисля, че беше трудна. Потупайте се по рамото. Справихте се чудесно.